С тату и... Видяхме някой, аз казах на че някаква война е. Да, и аз, бе, бати шубето. Ай, верно. Да си изгледате телевизия. Аре, Петко! Петко! Има някакво раздвижване по военните. Нашите военни, докато се раздвижат, ще свърши. Аре, Петко! Е необходимо да има излишен цинизъм. Ortasında sırada geçti en dipteki masaya. Bir çay söyledi garsona. Говореха, че си поднасят чай току-що. Какво трябва? Трябва да отмъщават веднага. Еми да става. Да става война. Те не могат да пуснат терористи. Те са терористи. Защото настъчи. И те невинни хора. Бум, бум, бум и бум. Така ще стане. Няма. Също да е нацелено. Значи пръсти си ЦРУ-то и ФБР-то толкова се знае. Току-що потвърдите, че са загубили два от самолетите си. Те си помислиха, че вече са досегали. CNN малко също съобщиха, че скоро се очаква да започне пресконференцията на талибаните. Талибаните ли? Талибаните пресконференцията, разбираш? Те са при нас. Те също бяха вече. Се евакуира мисията в София. Какво ще знаем? Току-що засякахме как американският посланник Ричард Маус напусна американското посолство, но без всякакъв коментар. Засекохме също как пред посолството започна акция по вдигане на всички автомобили в близост до посолството. Очевидно веднага се предприемат специални мерки за сигурност. Особено е вече цялата улица, на която се намира посолството. Както ви каза охраната, за сега няма да бъдат предприемани действия за стъпване на околните улици. Колите, които се насачват към района, обаче се спират отдалече. Преди минути буквално успях да догоня пресата на американското посолство, което си тръгваше. Неговия коментар беше нищо не знам. Единствената информация, която имаме от CNN. Той каза още, че е потресен и обяви, че утре ще отиде информационния център на американското посолство, да се постарае да даде повече информация. Катя Тодорова продължава да следи ставащото в района на американското посолство в София. Такава е инструкцията към всички американски мисии по света за специални мерки за сигурност. Ще припомня, че тази инструкция беше припомнена и отрепетирана миналата седмица. Каква дълновидност? Току-що CNN съобщиха, че втория самолет на американските авиолинии, който се е разбил в Световния търговски център, е бил полет 77 от Дюл до Лос Анджелис. CNN също припомня, че 150 души на ден посещават търговския център. Те нападат непрекъснато, така ли? Полицаите в Ню Йорк описват ситуацията като Един къде? военна колеж. Това ми се пише на тия араби, това е нелегално ще стане. I believe a 767, though we're getting reports for a 747, which doesn't quite fit into what we believe flies Chicago to New York, is also down as well. And I do not know the airline involved there. Let me just go back on okay, I do not. Работещи в Пентагона
след като част от сградата се взриви, а в момента е в огън. Пентагона е американското Министерство на отбраната. Да, точно така. Да припомним на нашите слушатели. Там все още продължават да очакват засечени от радарите и отвлечена от военна база на източното крайбрежие изтребител F-16. With 58 passengers on board, 4 flight attendants, 2 pilots also reported down. And then there is this United Airlines jet which crashed about 80 miles to the south.